Днес ще ви запозная с сайта Yorzone.bg и как се качват торенти в него. Отваряме любимия си браузър Mozilla Firefox. Сайта yorzone.bg.com, секция торенти. Ето тук горе бутона скачи. Активен е само за потребители с ранг Uploader. Така, първото нещо, което трябва да направим е да създадем торент файла. Торент файла се създава много лесно с нашия любим торент клиент NewTorrent. В файл менюто избираме създаване на торент. В първото поле, избор на източника, добавяме папката с филма. Избираме си някой филм, който сме решили, че ще качим. Тук долу във второто поле, т.е. третото поле, добавяме папкия, който ни дава сайта Yorzone.bg. Той се копира от тук. Ставаме го. Сметката за почни да сивиш се оставяме чекната, за да може след създаването на торента той да остане зареден за свидване. Стъпваме на бутона запиши като. Изчакваме докато нашия торент се създаде и го запазваме на десктоп. След това на Yorzone.bg избираме категория, в която ще бъде качен нашия торент. В случая филм. В описание трябва да напишем кратко описание за филма. Картинка избираме картинка с следните изисквания към нея. Размери на картинката максимално 600x800. В случая нашата картинка е с размери по-малки от максималните заведени на Yorzone.bg. И последното нещо, което трябва да изберем за качване е торент файл, който преди малко създадохме. След това стъкаме на бутона качи само веднъж и изчакваме да видим надписа торент е качен успешно. Това е всичко, което трябва да направим за качването на торента. За да го сидваме, тъй като при създаването му ние го оставихме сметката за сидване, в момента трябва да му дадем Update Tracker или обновяване на тракер. След това неговия статус е вече активен сидван торент. Това е всичко за качването на торент файл в Yorzone.bg.